Днес ще правим тортила. Титуя. Нека да започваме. Почка. Сега слагам малко месце. Да, слагаме. Почкаме. Тачкици. Почкаме. Тачкици. След това слагаме краставички. И сега мисля, че слагаме лук. Слагаме. Давай. Помоги, аз слагаме. Дали тук? Да. Чакай да видя място. Много пари. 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 Пари много. Ох, пари. Да, наистина малко пари. И сега слагаме кашкавал. Слагаме. Почка. И моята тортила е готова. И все, твоята е готова ли е? Да. Сега нека да навиваме. Виваме. Ни. И сипаш. Ей така навивай. И тортилата